Научи се да не чакаш. Нито обаждане, нито съобщение, нито усмивка. Научи се да не чакаш никой. Онзи, на който вече не му липсваш, вече не се появява. Онзи, който вече не те гледа, не заслужава погледа ти. Научи се да си тръгваш оттам, където не те ценят, където не те разбират, където вече не те чуват. Защото ако чакаш този, който вече те е забравил, може да пропуснеш този, който още те търси. Наскоро открих този прекрасен текст от Фернандо Гарсия и реших да го споделя с теб, защото наистина вярвам, че е много важно да спрем да чакаме. Да спрем да чакаме някой да ни обича или да ни уважава, някой, който постоянно ни доказва, че не ни цени, че не ни уважава, някой, който постоянно потъпква границите ни, най-вероятно няма да се промени. И е добре да спрем да чакаме. Да спрем да чакаме хората да се променят, да спрем да очакваме жестове на внимание и грижа от хора, които ги е грижа само единствено за себе си. Ако не липсваш на определени хора, ако не те търсят достатъчно, най-вероятно просто не си важен за тях и е време да си научиш да си тръгваш. Да си тръгваш оттам, където не те ценят. Да си тръгваш оттам, където не искат и не могат да те разберат. За да можеш да срещнеш хора, които ще искат и ще могат да го направят. Ще искат и ще могат да те обичат така, както заслужаваш. Ще искат и ще могат да се грижат за теб. Просто защото те ценят и те виждат такава, каквато си истинска. С всичките ти недостатъци, с всичките ти капризи, с всичките ти настроения. Те ще са готови да те приемат такава, каквато си. Но трябва да им позволиш. Трябва да направиш място за тях в живота си. Като спреш да чакаш да получиш любов и грижа от грешните хора. Надявам се, че това видео ти е било полезно. Благодаря ти, че отдели от времето си да го изгледаш. Сподели го с някой, който също може да има нужда да го чуе. Абонирай се за канала, ако искаш да гледаш повече подобно съдържание. Ще се видим в следващото видео. Чао!